С увеличаването на изобилието от информация в интернет, свързано с фитнес, здрави и здравословен начин на живот и трудността все повече да разграничиш това, което в действителност е полезно за теб, от това, което просто ще направи някой друг богат, ето 10 здравословни навика, които вие си мислите, че за вас са здравословни, но всъщност са просто маркетингови лъжи. Това ще бъде поредица от 10 части, която ще направя в малък плейлист в профила си и ще стои там за вечни времена. И на номер 10 колагена и колагена на прах. Все повече хора виждам, които бухат колаген на прах в кафето си всяка сутрин, надявайки се, че бивайки на 50, ще започнат да изглеждат отново на 20. Но всъщност тая туба с колаген, да си дал 50 евро за нея, не е по-различна от 30 евровата туба с протеин на прах, която дори е по-голям грамаж. Стомашната киселина разгражда колагена до прости аминокиселини, както всеки един друг белтък, всеки един друг протеин. Когато попадне във вашето тяло, то не знае, че това преди е било колаген. То го вижда като всяка една друга аминокиселина и не знае, че трябва да го изпрати в кожата ви да ви оправи бръчките или да го изпрати на палеца ви, за да може да порасне. Буквално все едно да спукам гума на колата си и да кажа, дай сега ще изям една нова гума и това ще ми оправи спуканата. Няма логика, нали? Ама аз съм виждал супер много трансформации, хора в ревютата, които са писали как са се подмладили, снимки и така нататък. Виж сега, аз съм виждал проекто снимките на автомагистрала Трак и автомагистрала Хемус, ама не изглеждат както изглеждат в реалността, нали така? В крайна сметка, вашето тяло произвежда колаген самостоятелно. Това се опитвам да ви кажа. За да го произведе, той има нужда от прости белтъчини и витамин С. Така че вместо да пръскате над 50 евро за някакъв магически прах, яще малко пилешко, яще малко портокал, същия ефект. Ама това не звучи интересно, вълнуващо, ново и няма да направи никой богат в крайна сметка. Защото в крайна сметка много от тия производители какво правят? Взимат кости, които в крайна сметка така или иначе са щели да изхвърлят, стриват ги на много фин прах и ви го продават с 1000% надценка. И инфлуенсърите, дето ви го рекламират това нещо, не им блести кожата и не е гладка, защото ползват колаген на прах, а защото им плащат да ви кажат да ползвате колаген на прах. Не е лесно, но е просто. Последете ме за повече полезно съдържание и следващата част.